What's up, guys? Аз съм GoForceBG. Това е епизод 2 на играта Far Cry и нека да започваме. Ето, значи виждате на Load Game. Ето тук сейф първия бях превъртял. Така че сега да продължаваме. Бяхме стигнали там, бяхме превзели първия си лагер в играта. И сега оттам ще отидем да видим примерно Crazy Doctor. Ще отидем да видим как е нашата приятелка Лиза. Само една секунда си преместя клавиатурката. Да. Викам, сега така е, че имам акато. Само да видя. То не може. Нищо. Както и да е. Буклуците ми ще ги продадохме в предния епизод, да. Да отиваме да спасяваме Лиза. Съжалявам за качеството на първия клип. Малко тъп се получи. Тук ще гледам да е на 720 HD. Да. Ще гледам да минавам мисите по възможно по-бърз начин. Защото така че са дълги, поне да не ви хабаи от времето. Сега трябва да отидем ето тук, което значи... Добре. Ще минем покрай Аманаки Тауна. Go talk to the Dr. Earnhardt. Доколко си спомням, тук трябваше да има вас. Добре, няма. Странно. Само обаче, преди да отидем до този доктор, ще ми превзема на тия радиотауъра, защото мраза да карам в непознат. В смисъл. Както и да е. Добре, това не беше най-доброто слизане от джип. Може да им синия, че по-ме кефи. Не съм се качвал на тази кула от много време, между другото. Да. Съм забрал как... Това е по-лесно от първата. Какво има там? В тези животни? Когато е разбичканата кола. Айде, Джейсън. Да, бе, разбрах, че трябва да говоря с доктора. Доктора. Мишката пак прави бъгове. Добре. То сега. Какво е това там? Няче. Превзехме още една кола.
уреди. Това би трябвало да е лагер и... оня бърбърна са кораб, дето се чудех какво е това. Сега трябва да слезем долу, ама по кой път да го направим? Нека да бъде от тук. Репарто. Това тебе много не ми трябва, макар е. Аз съм нинджа. Защо не се превърза ръката? Брилянче. Ай. Отиваме към доктора. Ма верно ли е? Трябва да се върна. Нещо тук не е как трябва. Да, добре. Ей ги васовете. You idiots. Могли как ходят като някакви пияници? Какво това бе? Добре, превидя ми се. Да. То път дано се получи на 720 HD, защото така не е год просто. Това е тякто си имаш къща, чакай там горе. Добре, сега сме малко пеша. Тук някак ще ни прибере акато. Но не искам го прибира. Чувствам се по-сигурен с него. Да, ето, прибра го. Добре. Така, пристигнахме. Боб. Purples will give you a lift on a grade A. Everything is excellent, really. Oh, not the yellows, don't take them. They are liable to kill you leaving. The mix is not quite right yet. Well, that's it. Dr. Earnhardt here, or in and out, as the case may be. Yeah, I'm Jason. Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends. One of your friends? Oh, I am, distilling a batch later today. What? Oh, you mean the girl, Daisy. Oh, Miss Daisy. I assume you to be speaking in code. Where is she? Well, she's in my house. Here. Добре, значи Дейзи е в къщата. Естествено. Напълно нормално. Дейзи. Ето е нея. She's burning up. Yes, of course. When I found her, she had cut her arm, which in itself... But she Тихо! cut through a field anti-Ares toxicaria. I have been administering an antidote each hour. I'm afraid that another dosage may be required. I did just examine the box. It's empty. Where should I go from here? Mushrooms in the righteous rain.
Сега трябва да отидем, доколкото разбрах, да вземем някаква гъба. Mushroom in the deep. Добре. Когато гъба, аз знам къде е. Другата факта пещера, що е затворена. Пълната е отворена. Това си го спомням. Скъде ще ме карат да хода, бе? А да, през друга вход ще да минем, мисля. Да. Да, това не беше много удачно. Шлок. Не ми трябват прасета. These cliffs aren't west. Great. You didn't mention the cave was underwater. Добре. Това ще ми трябва. Да. Аре ли? Джейсън, погледни го от добрата страна, поне ще се разхладиш. Добре, ето ни, ето е пещерата. Let's do this. This crazy doctor better know what he's doing. Leap of faith. Тук мисля, че на едно место имаше крокодил, ма не съм сигурен. Аз по това посмъртно не мога да се изкачам. Добре. Аре, бе. Аз си мислех да скоча долу. Майтап. О, тия гъби ли е? Почва се. Тук сега, от тия гъби полудяваш. What the hell? What the гъба по-скоро. This is new. Да. What the f... Това беше странно. Стице, какво са тук е? What the fuck? We're in Bangkok together and I can't believe how beautiful you are. Strange. Добре. Де факто това там реално мисля, че го няма. Да, бе, добре. Да, бе. Точно така ще стане, да.
Не, това е уникално просто. Export the cave, find the mushroom. There they are. Прилепи. Само не, що не. Опа. Ето тук си я правя огън. Добре. How long was I down there? Колко дълго съм бил тук. Ха. Това май скефи. Добре. Хайде, Джейсън. You can do it. Хайде. Джейсън Броуди. Перфектното име, но толкова често срещано в тия игри, че направо назъл. Песаш ме карта, заобикалям ли, бе? Медикит. Oh, Jason, what a pleasant surprise. I whipped up a couple of high notes since you were gone. Само аз кончим извини телефона. Върнах се и продължавам. What did I do with the burgers? Oh yes. I finished them off. I have the mushrooms. You're right, Fon. Give them to me. I need a couple of minutes to prepare the medicine. Go check on her. Също отидем да видим нашето момиче. Дейзи. Не гаджето ми, едно от двете момиче. Другото е гаджето, което го спасяваме после по най-якия начин просто. How you feeling? You got away, that's how I... The doctor's a real trip. Oh, he's harmless. Oh, he's kind of sweet, actually. He carried me here. Escaped from the convoy. Some way I passed out. The doctor saved me. I'm glad you made it. It's been really rough. Jason, what's wrong? Grant, yeah. Пак ми вземе телефона! Се съвщам. Добре, върнах се и сега да видим какво има в... какво? Да рече. Are you gonna be okay? I've got to talk to the doctor about the others. You sure? Whatever did this. Whoever killed Graham. By all means. I want to thank you for saving me. Think nothing of it. 3 of my friends and my little brother are missing. When I find them, can I bring them here? Absolutely not. I cannot afford to have Vass's captives here. His men buy product from me todo el tiempo. Then this is the safest place. He won't think to look for them here. Please, doctor.
Bring the rest here. He'll die otherwise. Agnes. How can I refuse you? Of course they can stay. Oh, I'm going to need a double dosage to calm my nerves. То не е добре. Ма тия тук си има възглавни, че дурмел, бе. Добре. Yeah, she's fine, thank you. Сори ако мляскам или джвакам, просто съм много гладен и ям. И днеска с мен един приятел тука, че ми дойде на гости. Абе един тук се казва Full Max му викат. Надали го знаете. Кое е това? Това, кое да си апгрейдна? Ми всъщност искам да имам още един живот. А не, аз имам още едно такова, бе. Добре. Ето вижте, вече имаме 3 живота. What's the Medusa? A ship that has been beached nearby. With pirates guarding it. The path of the warrior, Jason. Train your body, and your mind will follow. The Tatao will bring you closer. Сега ще минем още една дълга мисия. The Medusa Skull. Това ще е последната за този епизод. Така стават 2. Обаче те са дълги, затова ще са 2 и така. Така. По-натам не летиме с тия. Отключват се едни такива като... Не знам точно какво се казаха, дето... Такова Full Max вика Wingsuit, сега не знам дали е така. Абе, дето като тия летящи катерици, си летите с тех много по-лесно, отколкото с това и става по-бързо самото летене, много яко. Ще се блъсна в кулата. I believe I can fly. Не знам как се кара. Та сега отиваме при един кораб, трябва да убием един генерал, едно маза остава. Аз долу горе си спомням как се играше. Ама горе-долу. Това аз си го спомням, бе. Добре, те ме виждат, ама къде са те, никой не знае. Там имат един лагер, който... Няма да го да превзема, ама това ще стане след малко. Майко... Това беше хубав сблъсък с водата. Сега тук ще префакаме малко вас. Тук някъде имаше вас. Колко бавно ходи. По-натам има един апгрейд, дето като е клекнал ходи доста по-бързо. Тая мишка пак бъгна. Добре. Къде си ме отшъл?
Дай, все пак ще таковам телата за разни глупости, после ще му продам. Трябва да си апгрейдна това, за да събирам по повече амуниции. Ой, ти ме гледаш, мършо? Га, ти песовете. То ми трябваше кожата за нещо, ма не мога да се за какво. Помпа? Не, по-добра като. Добре. Така. Сега да вървим към това. Да ми имам блокади, това всеки мога го мине. На нито спица по-хуй. Fuck! Добре, това стана лесно. Не може да се спалне един път здрав джип. Се трябва някъде да е разбит. Стана, бе. Оф. Айде слез от този тъп джип, бе. Не ми занимава с тия васове, иначе аз ги убия на момента. Сега на това там ще му направя тейкдаун. Okay, Jason. Time to take out those pirates. Трябва да убиеме сега тук един генерал. Ма... без да ли фанат ли, как беше? Него е там. Ма... Добре, трябват ни 3 ключа. Това е първия. Така. Сега.
that smell? Shit! Whose body is that? Are близо иде. Добре. А, не ме видя. Добре, бе. Да ти е играта. Верно ли е ход? Сега ще виж какво значи изход. За всеки случай обаче. Така. Now for the radio. Да, сега трябва да се качим горе. Първия път, като минах тази мисия, сигурно фелнах 15 пъти и никаква идея какво трябваше да правя. Шет. Ако имах заглушител... When I find you, I'm going to gut you. Get ready, bitch. I'll find you. Boss, it's recording random video. Randomization. I will call you right now. After the money from the parents show up, we just go onto the black market and we deliver them to the buyer. Double the money. That's the life. Hey, you got the shutter. Someone triggered an alarm at the Medusa. Moron. We're closing. I can see it right now. Shit, they're coming for me. I'm ready. It's now or never. What was that? Još не са ме оцелили. Добре. Hey Dennis, I hit the Medusa. Now the pirates sent a message about... Yes, sir. There's no time to talk. We need your Ага. Go talk to Денис. Добре. Сега трябва да говорим с Денис, обаче ми сега приключваме епизода. Затова ще направим един бърз fast travel. Така, зарежда. Си купа някаква нова пушка или пищак. Ще... Тая не мога да се апгрейда само да я промениш цвета, което е тъпо. Ама няма как. Взехме една точка.
Аре де! Преди имам точка, що не мога апгрейдна, what the f... Take down drag. Това е яко. Това ще го апгрейдна. Убивате го и за да не ви видят, го издърпвате назад. Да. Еми, общо дето. Мен това преди ме кефеше, между другото и то доста. Но не съм сигурен дали да си го взема. Или фамаста. Не, то не ми си за фамаса. Аз ще го взема, аз го имам отключено, така че... Ето е нашата нова пушка. Да, ама може да сложа, да, не е лоша идея. Аре, да. Ето. Не е лошо. И общото това беше края на нашия първи епизод. Ако ви харесва, харесайте, абонирайте се и чао!